още едно видео същия ден, след клипът на Call of Duty Cold War. Тук сме да тестваме една според мен подценена игра и това е Robocop Rogue City. Защо е подценена? Защото смятам, че тези графики на тази игра, дори физиките, смея да кажа, че по нищо не отстъпват на така наречената Alan Wake 2, която е изключително много таксува потребителите и хората, които играят играта. Според мен няма много така да се каже добър акцент в тази игра, освен купувайте си по-скъпи компютри. Това за мен е буквално ще направя игра, за да подканя хората да си купят по-добри компютри. И не, за да играете Alan Wake на 4K, 4090, не 3090, а 4090, без DLSS и дори без Frame Generation, не може да имате на най-високите настройки 60 FPS. Следователно, ако за 5000 лева видеокарта не ми дава 60 FPS на 4K, не смятам, че си заслужава 5000 лева или нещо не е окей в играта. Аз не съм с 4090, аз съм с 3090 Ti, но изключително съм разочарован от Alan Wake 2. Може би FSR 3 с безплатният Frame Generation ще помогне, но едва ли ще пачнат играта с FSR 3. Все пак това е идеята на гигантите да се конкурират. Нека ви покажа тази подценена игра, която аз виждам в нея, така да се каже, много потенциал. Тук играем ролята на полицаят. Като предистория Robocop е, така да се каже, много стара история, като филм, като въобще. Идеята е, че един полицай бива разстрелян или убит по позорен начин и единственият начин да го спасат е да спасат част от тялото на част от органите му в робот. Точно за това и във филмът, и в поредицата той не е много сигурен дали е робот или има нещо човешко останало в него. Тук имаме... Нека пуснем само. Имаме приблизителен high refresh rate. Имаме страхотен Ray Tracing в играта, както може да видите добре. Отраженията са чудесни, смолковете, въобще играта е впечатляваща. Смятам, че абсолютно по нищо не отстъпва на Alan Wake и въпреки това ви доставя много по-приятен FPS. Добре, тук сме говорили. За тази игра, какви са настройките, които на мен ми допадат? Те са почти максималните, тъй като играта е много добре оптимизирана. Харесвам този енджин. Не съм сигурен кой енджин използва играта. Предполагам, че е Unreal Engine. Имаме DLSS Super Resolution Quality. Имаме... Между другото, в тази игра препоръчвам DLSS Balance. Аз ползвам Quality, тъй като не са ми толкова чувствителни очите между 100 и 120 FPS, примерно. Тези 20-30 FPS аз не ги усещам толкова и затова предпочитам да е на Quality. Но за тези от вас, които имат по-добро зрение, така да го кажа, препоръчвам DLSS Balance, тъй като почти няма да забележите разлика в графиките, но с по-добро зрение ще забележите разликата в тези 20-30 кадра екстра фрейма, които получавате. Имаме View Distance Far. Препоръчвам го, тъй като играта е изключително красива и смятам, че ако имате
така да се каже, достатъчно ресурс, може съвсем спокойно да си я пуснете. За тези настройки препоръчвам да са от 3070 нагоре. Ако играете с 2060, 3060, препоръчвам ви High пресета. Графиките са 1:1 с тези. Просто Ray Tracing може да го спрете. Ще получите или същия, или дори по-добър FPS. Shadows по принцип никъде не ги препоръчвам да са high, но в тази игра сметнах, че няма нищо лошо. Имаме Textures, Epic, Effects, High, имаме Chromatic, Aberration, ако го чета правилно, имаме Motion Blur и Frame Rate Unlimited, High Quality Lumen Reflections. Това е нещото, което товари. Смятам, че ако го изключа, мога да си дам или 10-15% пулс, но пак казвам, аз между 90 или 115 кадра почти не виждам разликата. Не са много настройките. Имаме AMD FSR 2.2 и Frame Generation естествено за 40-та серия NVIDIA. Аудио настройките няма какво да показвам. Контролите са супер лесни на играта. Имаме Waypoint. Патрулката. Между другото, играта е изключително интересна, тъй като вие решавате дали да реагирате спрямо конкретен случай на човек по закона или, така да се каже, public trust в играта, да спечелите респект за хората и да пренебрегнете част от закона. Тук виждаме 113 кадра. Изключително много добре оптимизирана игра, която използва, така да се каже, по-голям ресурс от процесора с тези настройки. С тези настройки препоръчвам минимум 6-ядрен процесор с някакъв по-висок рейндж GPU от сорта на 3070. Congratulated you yet. He's my favorite TV star. Thanks to you, Kurt's finally had a reason to watch something other than the fast food channel. Лейтенсито, между другото, забелязвам, че е повече в тази игра. Както може да видите, играта ви, така се каже, дава избора на вас за общуване и въобще за прогрешен. Добре, какъв е? Благодарят ни личен, което... Добре, това е част от работата, която сме свършили. И мнението им за Robocop. Добре, тук може да запоставим телевизията, за което няма да излъжем. Знаете ли, харесва ми, че правят антиреклама на телевизията, дори в игрите. Защото аз лично не харесвам много манипулацията в телевизията. I was merely doing my duty. That kind of hostile situation is not the only thing I can resolve. Can you tell me what happened here? Nasty murder. The victim is a white female, mid-20s, identified as Casey Carmel. Had a history of petty crime and prostitution, but believe it or not, that's her real name. Any leads? The case is closed. OCP won't spend a single dime on the murder of a prostitute. Cost optimization. Fancy name for we don't give a shit about poor people. So if you were to look around the crime scene, you would potentially be exposing OCP to extra costs. If you want to do that, be our guest. Добре.
Do you have any thoughts about that murder? I bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. And we got the tire tracks, drag marks. If we find a car that matches, we'll find our perp. Yeah, I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole-ish goo. The body's covered in it. Why does it always come back to food with you? Anyway, we need to do a proper analysis. Само да проверя нещо. Добре, предното видео се обработва. Извинявам се. Добре. Let's see the homeless. Is that homeless man considered a suspect? Nah, we know the guy. You can rule him out. The guy's a loon, a mental patient. He thinks that aliens dumped the body here. Talk to him if you want. Just prepare to hear a tall tale about green people. The best way to cut the costs of policing is to cut the criminals down. Tell me about it. I'd enjoy the force to pick up dead bodies off the street. Yeah, but what can we do? I will look around. Те събират телата. We must bring the murderer to justice. Не знам дали се вижда, но имаме средно между 97 и 99% optimization видеото в GPU-то. И около 30 и няколко до 40 и няколко процента. Добре, имаме тяло. Може да го сканираме, между другото, тъй като сме Robocop. Добре. Somebody dumped her a few feet from here. The blood traces on the ground indicate she was dragged. Това е лека жена или по-нашенски ковра. Her heels had to touch the ground when the body was dragged. Добре, имаме някакъв скар между другото. Имаме нараняване в главата. Белези. И отпечатъци. That's this green-blue shit on her arm. No idea what it might be, but there is more of it around. Сме сканирали. Не е това, което си мисля. Добре. Пропускаме ли нещо? Тук буквално сме детективи. Освен тази гугълечка. Гугъле часовник. Не, сега да снят. Може би е. Не. Търсиме така наречения въпросителен. Не знам защо не го намирам. Добре. Не сме анализирали едно от доказателството, т.е. от уликите. Коя? Цялото тяло човек сканира.
зума не ни върши работа. Кръгът го сканирахме. Може би дрехите. Изключително детайлна е играта. Добре хора, аз нещо блокирах. Не виждам друга улика. Посочете я. Трябва да излезе като въпросче. Най-очевадната. Nasty wound. Looks like she was hit with a blunt object, possibly a hammer. Да, ударен определено с някакъв тъп предмет. Анализираме всички субjекти около жертвата. Абсолютно детективска Probably belonged to our victim. с брутализъм. Let's try to find other clues. Голямото за брутализъм, може да ги стреляте, да им откъсвате ръце, крака и така нататък. Между другото, играта е 17+. Poor Casey. Поне според мен. Custom extended wheelbase. Have you seen a vehicle like this around? Nah. But that narrows it down Имаме significantly. свидетел. Good catch, Robert. Добре, тук имаме кръв. Група бе именно на отрицателна. Добре, на въпроса. I can help you find the guy who dumped the body here. I saw him, but you must accept the truth. Tell me what you know. It's as simple as it gets. Aliens did it. Aliens. I've been investigating them for years. They send rats to spy on me. They don't want me to show you this list. It's a list of aliens living in Detroit. All 37,617 of them. The murderer included. Most likely a van with a custom extended wheelbase. Does your list contain any information on such a vehicle? Jackpot! I've got a guy with a van that matches your description. I don't know his ID, but I know where you can find him. A film set near the courthouse. They're shooting a TV commercial and it's run by aliens, so it all makes sense. Casey must have discovered something there, and they got her. That must have been what's happened. Звучи убедително. Само че в тази игра не си представям да има извънземни. Според мен човека може да е видял наистина някакви маниачени хора с костюми. Добре. Tell me about the aliens. Tell me about the filming set. Както казах, хора с костюми. What's the purpose of your list? Това е твърде пърсено. Why do you think that aliens run the set? Who do you think runs the advertising business? They're stuffing commercials with subliminal messages. They use additional film frames with commands to make us obey. Don't you know what happens to those who watch TV? Какво става? Why do you think that aliens are involved? I saw the guy who dumped the body here. I saw his skin. It was green and glowing like those toy dinosaurs that children play with and years later develop serious diseases from. Добре, смятам, че този човек нещо трябва да... What is the purpose of your list? It's my tool to spread the truth. I update it every month and add it to my newsletter. You should read it.
It's free. You'll find out some stuff that you wouldn't see on TV. Like what? Take the moon landing, for example. Didn't happen. Why? Because the moon doesn't exist. First time hearing about it? That's why you need my newsletter. Между другото, за тази конспирация негова и така да се каже обща тайна, че кацането на луната е измама, съм склонен да се доверя. Но за извънземните и за светещия зелен скин... I will verify your statement. Nevertheless, I recommend you consult a psychiatrist at the earliest possible time. Now, the set. Добре. Стигнахме до конклюжена, че трябва да разрешим случая и вече имаме дестинация. Много красива игра, много красив град. Жалко, че само през вечерта, поне до сега, как я започнах, съм все още през нощта. Help! Help! This rascal was trying to steal my cart. Look what he's done! Have I just wrecked your life savings? Tough shit, stinker. Добре. А какво има там? Violation, civilian harassment. Добре, аз какво трябва да направя в този случай? Antisocial behavior towards a fellow citizen can be classified as a crime. Т.е. точно за тези избори ви говорех. Дали, ето сега примерно мога да му съставя акт или фиш за това негово дело. С предупреждение или с съставен акт за, така да се каже, violation или на български турмоз. It cannot be tolerated. Сега смятам, че този човек му трябва едно предупреждение. You can go, but remember that mistreating another member of society is like singing off key. It disrupts harmony. Harmony my ass! I can't believe you're letting him go! If that's how you operate, you might as well jump in my cart with the rest of the scrap! Как ни нахрани за това, че го пуснахме? Не беше най-правилният избор, но да кажем, че солвнахме случая. Тук имаме кошар парти. Something interesting in that barrel? My sandwich fell in. You've been dreaming of a hot meal, so here it is. Това трябва да го видя. Къде ти е сандвича, бе, брат? Пък казвам игра, която не отстъпва по нищо на Alan Wake и е 10 пъти по-оптимизирана. Готина лимузинка. What is happening here? They're shooting a TV commercial for Sunblock 5000. Night does not seem an appropriate time for such practice. Yeah, they ran into some problems, and it's running later than expected. I swear, we're staying here until we finish, or you're doing it without me. Jerry, don't you think you're being unreasonable? You better find us another understudy so we can get this over with. Let him in. We don't want to hinder the work of law enforcement. Това, което съм намислил за каналът е
да не показвам частично рандъм геймплей и предпочитани настройки от мен за съответните заглавия. Нещо повече, full-time геймплей, т.е. от първа до последна мисия на дадена игра. Обаче за сега, за съжаление, нямам аудиторията и затова не знам точно на кой какво му харесва. Може да давате идеи в коментарите или да пишете, или да изразите положително отрицателно мнение. Ще съм благодарен и за двете. Без критики няма развитие според мен. I have reason to believe that someone from your crew is involved in a crime. We found a green-blue substance like your sunblock at the crime scene. The suspect was driving a van with a custom extended wheelbase. We use a lot of different vans, but I wouldn't know if they're the type you're looking for. In that case, I would like to look around. Actually, you could be of some use to me, too. I have a problem here, and its name is Jerry. Jerry Jenkins. Jerry the I problem. need a reason to cancel his contract, and I think you could find one for me. That does not sound like a task of a police officer. Примерно. But it could be, though. I'm sure he's guilty of something. You just have to find out what it is. I can give you access to anything without a warrant. Това е когато жената иска да прецака мъжа си. Ами, какво да й каже? По-скоро, че нейните предположения не са, така да се каже, основен таск. Your proposal may be considered punitive. I will hold anyone who breaks the law responsible. I believe that. Dig deep. I bet Mr. Big Shot doesn't have a clear conscience. Но е част от Start with the computer. There's a list of vehicles allowed to park on set there. But look for something on Jenkins, too. Ето го Дженкинс. I am looking for... Look, I'm busy. But you know what? I like your paint job. Човека си It седи. would look nice on my new car. Взете. Can you leave me your card or something? Същите гуми. 185 на 75 на 14. Кой бус е с 14-ки? Слънцезащитен крем. Лосьон. Имаме комикс. Това са зрените приятелчета на нашия клошар. Добре. Ние можем ли да напуснем преграждението? Какво имаме на компютъра? Добре. Информация. И още една проба за разговор с Дженкинс. The evidence I have gathered shows that you are connected to the investigation that I am conducting. So what? So you are guilty, my friend. I read your messages. They seem to connect you with the case. Would you like to explain? You've read my private messages? How did you get access to them? That bitch sent you after me, didn't she?
She's looking for a way to screw me over and hide her incompetence. You want to investigate something, then ask her about the guy she hired as the understudy. His face looks like a walking mugshot. On top of that, I bet he's the one who stole my ring. See what she has to say about him, pal. Добре, тук имаме, така да се каже, спор между мъж и жена, типичен. Кой е виновен? I spoke with Jenkins. He mentioned that you hired a criminal. This individual may be the perpetrator I am looking for. You mean the understudy? Did Jenkins tell you that I hired him? He was the one who recommended him for the job. Don't believe me? Check the camera footage to see what good friends they are. Добре. Стана дълбоко. Тя всъщност го е наела, пък той го е препоръчал, а всъщност са близки познати. Добре, а ти защо си го наела? Еди... Добре, нека да... Where is the understudy now? Къде е той? I have no idea. And that's the whole point. We can't keep shooting because he's disappeared. I hope the guy's in the hospital or worse, because if he's not, I'll kill him myself. It's a joke, of course. You understand jokes, don't you? Със сигурност. Според мен трябва да потвърдиме снимковия материал в футажа. Why did you hire the understudy? Jenkins' contract says he will not use sunblock, and none of the professional understudies wanted to do it either. They all say it's toxic. So I had no choice. Jenkins brought a guy and said he could do the job. Show me the footage. Check the camera footage. Who are you, pal? Your agent sent me. Special services. Pussies, man. I've got a place. Of course, Mr. Jenkins, I'll take... Take it and get lost. The smell of hard-boiled eggs mixing with this green shit makes me want to puke. Looking at your face doesn't help either. О, как изсипа, бе. You mentioned something about special services. Only the best in Detroit. I find that hard to believe. I've got just the girl for you. Her name's Casey. She's... No names. Смена, добре. Потрес. Три идиота в един кадър. Your understudy offered you the services of a prostitute. She was likely the prostitute who was killed. People offer me things all the time, but that doesn't mean I accept every one of them. Този много добре избягва чувството за вина. Тук имаме тежко предупреждение и... Withholding information about illegal activity is also a crime. Ha! If that's the case, I wouldn't be the only criminal in this goddamn business. You know what? Now that I think about it, why shouldn't I help the law enforcement of this here beautiful city? Where can I find the understudy? He works at a gas station nearby. But I don't think that's his main source of income. I am not done with you yet. Do not leave the city. Трябва да напуснем края. Много яки сгради. Прилича ми на един квартал, ама не споменавам имена.
изкоплиме железото. Delta City for okay. Опа! Имаме прогрес. Това са отпечатъци от така наречения Лусиан. Who's there? You have to help me, man. This shit is burning my skin. What? Sunblock is the least of your worries. Look, I know why you're here, but I'm innocent. I swear. You are being detained in connection with the murder of Casey Carmel. If you require medical attention, it will be given to you. I didn't do it. Jenkins killed her. Jerry Jenkins, the guy from TV. You have to believe me. You will make your statement at the station. And you'll let Jenkins walk free. He's the one who killed Casey. They met here yesterday. Casey's body was covered in sunblock. The evidence points to you. I arranged the meeting, I admit, but I was gone when this happened. When I came back, she was already dead, and I decided to get rid of the body. Jenkins is the only one who could have done it. И защо мислиш така? Да. Why would Jenkins kill that woman? I don't know. I wasn't there. Are you stalling? She may have mentioned something about wanting to blackmail Jenkins, but I knocked the idea out of her head. At least I think I did. Добре. Why did you not go to the police? What would I say? That a famous celebrity killed a street prostitute in the back of my gas station? That's a bit much even for this city. Dumping that woman's body in a dumpster seemed like a better idea to you? It's not my fault that people would rather believe a guy from TV over me. Не, и твоя вина е, копеле. Трябва да репортваш за случая. Why would Jenkins be meeting a prostitute here when there is a motel across the street? His agent got a hold of me and told me that the guy values his privacy. The money was good, and I was able to provide him with a discreet option. And Jenkins was happy with the arrangement. He was bitching at first, but when he saw Casey, he stopped being so picky. Правил се една много недостъпена, тя му е гръбнала вниманието. Добре, I will verify your version of events, but you will still suffer the consequences of the actions you have taken. Hurry up, please! It burns! Това е бусът. Точно така. Тук имаме още някоя друга улика. Опа! Оръжието на убийството. Защо ще го набута тук? Не смятам, че този тип е виновен, между другото. Смятам, че той е просто некадърен. И тези очила определено не са на този тип. Да, това са на Дженкинс очилата. И жената е замесена според мен. Спокойно, брато. Отиваме. Пускаме ли нещо? Да. Копеле, т.е.
в него порно. Това е скрита камера. Имаме скрито помещение. И ако е да си робота, просто месиш четвърт тон мебели. Тия и камерата. Това не знам дали трябва да се показва. Моля те да не е порно. Ооо. Той е трябвало да се грижи за тялото. Това ми прилича. Така се спори с жена. Разбира се, шегувам се. Добре. Good to know. Какво става, пич? Виждам, че нещо... So, did you find anything? According to the evidence, Jenkins is guilty of the murder of Casey Carmel. I told you! However, you are guilty of concealing a crime and desecration of a corpse. I will call medical assistance. You will be taken in when your condition permits. Добре, да видим дали ще намериме Дженкинс или е офейкал, както би трябвало да е направил. Писи. Гарфилд, ти ли си? Много е готре. Какво имаме тука? Пичове, изглеждате странно. Не ви гледам. Изморихме се, ходиме бързо ли? Чакай, ние сме робот. Трябва да видите в началото на играта Robocop как кара. Какво става, брато? Пусни ме. I can't let you in, Robo. We're in the middle of a shot. This cannot wait. They say that 20 seconds in the California sunshine is too much these days, ever since we lost the ozone layer. I have a solution for you if you are looking for some protection against that California sunshine. The hell? И това е затвора. A stay in Detroit prison. Jerry Jenkins, you are under arrest for the murder of Casey Carmel. I've seen you on TV. You're glitching again. It hurts. For fuck's sake, it hurts. Solved case. Case solved. Добре. Имаме ли благодарности от жената? Well, that's a wrap. Не изглеждаше изненадана. Добре. Действието на играта се развива в Детройт Сити. Смятам, че са пресъздали един много готин град. Пак казвам, графиките абсолютно по нищо не отстъпват. I always wanted to be a cop. I even applied to the academy, but it turns out that extensive criminal history and drug addiction prevent you getting in. Да, брато. Ако взимаш наркотици, не можеш да станеш ченге. Освен ако не си наш човек.
Действието на играта се развива в пресъздадения Детройт Сити. Robocop е трогваща историята, между другото. Началото на играта не е съвсем от началото на историята. Вие започвате като вече направения Robocop, т.е. след инцидента, свързан с него, и за повече за историята му е хубаво да гледате двата филма. И не съм сигурен, но мисля, че това не е единствената игра за Robocop. Много готина водка. Добре, ние сайт мишените свършихме ли ги? By the way. Secondary missions. Добре. Имаме някакъв phone call. Харесвам, когато правят оптимизирани игри. Нещо да кажеш, мадам? Пичове? И аз това викам. Остава тук. Турмоз на джина. Не. Някъде има телефонна кабина, която трябва да учим опазване, да се лъжим. Между другото, секондари мисиите се пропускат, ако продължите по мейн сторито. Тоест, ако бях отишъл до колата, с която дойдех, щеше да изпусна тази мисия. Location down. Имаме дилър. Добре, това са сградите, които сме ги. The search for shoot. Добре. Тази част на картата ми харесва. Добре. Quest activated. Може би това е трябва да направя. Пичове. Графитите. За тази игра 60 кадъра се чувстват толкова смут, че сякаш имам 100 или 200. Аз имам около 100 реално, но 60 кадъра са ви повече от достатъчни за тази добре оптимизирана игра. Добре, ние трябва да минем от другата страна. Тук сайт далей с бекалейте. Сцени на американски филми. На 50 метра от квеста сме. Имаме още малко.
Мегастор. Тези пичове нямаме достъп до тук. Някъде да има дивър. Нека се качи. Имаме този пич, който живее тук. Drew a gun and asked me for money. Only a moron steals from a beggar. That's what I said. But then he started shooting. Nvidia овърлея ни заби. Буквално не си мести стойностите. Какво пропускаме? Secondary objective. Drive to the old house. Добре. Това трябва да е тук. Не. Аз дивър тук не видях. Освен този пич, който бърка в кофта и един, който стои странно там. Оставата. Ту няма нищо. Още една бърка. Много се готини. И нещо да ми кажеш? Те пък непосредствена близост. Че... Hey, I'll learn less if you hang around here. Добре. Тук имаме някакъв violation. Се. Добре, това не видя защо заби. Момент само. Не мога да го спра. Добре. Добре, тази реклама я разбрахме. Пропускаме ли нещо? You need to check the source of the contact the new guy. Трябва да търсим тъй наречената банда. Surf and protect. Добре.
Трябва да я обиколихме, но... то стоп. Сигурен съм, че е за нас. Доста сте столове. Когато събирате евиденс. Хубаво е да намирате повече и повече. Аз по-често го пропускам, тъй като на рандом листа го намирате, както виждате. Тази красива алея. Екста. Ти. Littering is prohibited. What was I supposed to do? I've missed the garbage collection and we had fish on Friday. You have no idea how much it reeks. I will not issue a ticket on this occasion, but remember that littering is like dumping negative emotions on others. It spoils the relationship. Still better than a spoiled fish. Сърфте публик тръст. Пак ви казвам, не е задължително да ги губявате. Може просто с едно предупреждение. Това ще е раз. Те двамата са ми съмнителни нещо. Не ли ми се струва ли чантата е пълна с... Кажем, че това е пясък. Today, the whole nation mourns the loss of Mr. Pinky, host of America's most beloved children's show, Growing Up with Mr. Pinky. He was brutally murdered by a motorcycle gang in a Chicago brothel after a heroin smuggling gone wrong. Нещо да кажеш по въпроса, брато? Пълна с доказателства, добре. Хареса ми. Something's coming. I can feel it. Добре, поръч.
Хора, това е за тази тъй красива игра Robocop Rogue City. Имаме детективските умения на Robocop и съответно специалните роботски такива. Играта е изключително приятна, изключително оптимизирана и има, така да се кажем, много какво се види в нея. Препоръчвам я, ако не сте я пробвали. За мен тази игра като контент и съдържание е само, че по нищо не отстъпва на Alan Wake 2, което ако нямате 4090, нямате 60 FPS. Освен това и участие е по-добра. 3 лоши неща за тази игра, примерно мога да кажа. Това не е никаква критична маса. Едното е, че сайт мишените ви се провалят, ако следвате мейн сторито, т.е. ако бързате да я превъртите, може въобще да не се занимавате с страничните неща и да разглеждате играта, за което смятам, че ще е добре, ако я превъртите и след това имате свободното време да обикаляте, да се държите като детектив. Но това е. Може би още нещо. Играта е, поне до сега, действията се развиват само през нощта, което малък минус, както казвам. И може би последното нещо като в минус е, че не си виждате в някои от действията тялото. И в кът синовете може да забележите, че и да чуете, да се ориентирате по звука, че може да чува се звука как ходите, а всъщност вие не ходите, а слушате човека, който ви говори пред вас, т.е. човек, който говори на Robocop. Това е като минусчета, иначе играта е само позитив. Играта по графики по нищо не отстъпва, тъй като се развива предимно в града, по нищо, абсолютно нищо не отстъпва на Alan Wake. Дори смятам, че отчасти има и по-добри неща. В смисъл, Alan Wake е много готина история, много готина игра. Защо говоря постоянно за нея? Защото смятам, че не може да се направиш игра, която да казва: вземете си видеокарта за 5000 лева, за да играете. Да, тя тръгва и на другите карти, тръгва и на по-слаби карти, тръгва и на mid-range карти. Уви, как тръгва? С висока цена. Тоест. Затова благодаря, ако сте гледали това видео. Останете с каналът Непознат. Абонирайте се в скромния канал. Смятам да го направя голям. Благодаря ви.